paid my dues. Time after time, I've done my sentence, but committed no crime. And let me say, my vows and my curtain calls. You brought me fame and fortune, everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses. Oh, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole. Искаш ли помощ? Първо, много искаме да ви благодарим, че точно в този момент сте тук, защото вие всички сте чувствали това нещо, което те чувстват сега. Всички сте били точно в този момент и вие сте били финалисти. Кажете какво да правят от утре, откакто се събудат утре сутринта, какво е тяхното бъдеще и какво трябва да правят? Сигурно, първото нещо, което ще им се случи, е интервю в телевизията. Така е. Да. Но това е най-лесното. Те ще са пияни. Възможно е, да. Общо взето, трябва да си опича такъва, както викат хората. Но преди всичко да се чувстват прекрасно за това, че са победили и да успеят да хванат тази енергия и вълна. Която им дава това шоу, което никак не е лесно. Така е. Умни, мъдри думи. Джана, според мен те трябва да бъдат адски щастливи, че са имали възможността да стигнат до тук. Защото аз лично не знаех на кой свят се намирам след този финал. Така че пожелавам и да вярват тях, да бъдат много целеустремени, да бъдат много сериозни към това, което ги очаква, защото то не е никак лесно. Рафи, толкова силно, пък толкова тихо говориш. Рафи, ти припомни ли си твоята победа? Твоята беше най-отдавна. Да, преди 4 години.
Аз мога само да кажа едно нещо, че до сега, ако бачкаха много, сега им предстои два пъти повече работа, че ако не и повече. Така че стягайте се, работата те първа предстои. Благодарим ви на трима ви, обичаме ви!